Здравейте, казвам се Любослав Пирсафов, на 26 години от град Крумоград. В момента работя като Team Lead в фирма Stripes на екип от 18 човека. От около 7 години съм в тази компания, като специално от 2 години съм на позицията Team Lead, като в момента разработваме и поддържаме приложение, което се ползва от над 4000 потребители в цял свят. Моята история с софтуни започна още в 12-ти клас. Няколко месеца преди да завърша, попаднах на интервю със Светлин Наков в интернет, в което той разказваше как има за цел да създаде университет, в който да се преподават строго практически насочени курсове, които имат за цел да подготвят кадри, които да навлязат веднага в IT сферата. А какво повече му трябва на един млад и мотивиран човек, освен да научи някоя технология качествено и бързо и да започне работа с нея. Софтуни разбрах и видях от първа ръка как изглежда програмирането и как се случват нещата в действителност. Лекторите тук са чудесни, като имат много солидни знания зад гърба си, много опит и много успехи, но в същото време те са усмихнати, отзивчиви и винаги готови да помогнат. Атмосферата в Софтуни е прекрасна, защото си заобграден от енергични, свежи и мотивирани хора, които също като теб искат да учат нови неща със всеки изминал ден. Още докато учих в Софтуни, започнах първата си работа в IT сферата, като интересен факт е, че за тази работа ме препоръча мой колега, с който се запознах в Софтуни. Моята формула за успех е много желание, мотивация, отдаденост и любопитство. С тези неща успях да постигна доста успехи, като част от тях са първи места на състезания в Дубай и Лондон, както едно трето място на състезание в Амстердам. Състезанията бяха хакатони, като бяха с цел изработка на приложения за смарт телевизори с технологията MAF, Metrological Application Framework. Препоръчвам на всеки, който иска да се гмурне в света на IT технологиите, да запише курсовете на Софтуни, защото те са много добре структурирани и изработени от професионалисти.